Може да си купите игри, гейминг периферия, книги, мърч, пъзели и каквото още се сетите от OZONE.BG с моите нови промокодове Class 4 за 5% и Class 4 PC за 3% от техника и компютри. Благодаря ви, така подкрепяте канала. Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с Brawl Stars. И нещо напоследък ми е доста трудно да намирам тематики, на които да базирам епизодите си на тази игра. Нищо не се случва в тази игра напоследък, да ви кажа честно, поне аз така го виждам. Не знам какво е вашето мнение, вие разцъквате ли редовно или леко сте я поизоставили като мен, ще очаквам вашите коментари долу. Но исках да запиша епизод, в който да играя нещо, да изпълнявам квестове, обаче ми стори тъпо. Викаме, това е все едно да седне и да си играе, всеки може да седне си играе на играта, затова реших да прибегна към нещо по-специално. Преди да ви кажа какво обаче, отидете в шопа, бързо най-вдясно. Цъкате Enter Code, пишете тук едно The Clashers, което е валидно и за останалите игри на Supercell и за Fortnite. Благодаря ви за подкрепата, събираме и правим ново раздаване, благодарение на вашата помощ. Така, сега да се върнем на тематиката на днешния епизод, защото аз обичам да ги правя тематични. Това, което отдавна не сме правили е... Бум! Колелото на късмета! Което е до някъде апдейтнато, защото последния Байрон и Едгар са тук, но пък няма кученцето, което си спечели. Както и да е. Сега, идеята е следната. Пускаме да се върти колелото, избирам и бролер и играя на Solo Showdown. Сега, ако искате, може да направим за следващия епизод някакъв челлендж. Ако загуба нещо да правя, пишете долу в коментарите какво искате да правя, ако загуба създаден бролер. Сега обаче ще разцъкваме просто е така да се помайтапим, да се побазикаме малко, да се посмеем заедно, защото знаете, че аз не съм най-добър в игрите, но пък съм доста добър в това да ви развеселявам и съм сигурен, че почти винаги слагам усмивка на вашите лица, когато гледате моя епизод. Пък и носа късмет. Така че праскайте този мощен лайк бутон за късмет и ще ви се падне всичко, каквото поискате от Brawl Stars. Хайде да не дрънкам повече, ами правим едно спинче, да видим какво ще падне. Така. И... О, Джеси. Окей, Джеси. Връщаме се в играта. Избираме нея. Къде си, бе? Джесе. Ето това. Тъй. Само да видим какви са. А, това е където стреля по-бързо, добре. Attack Speed Double, добре. А това какво беше? Energy. А, и това. Окей, те са ми. Окей, пускаме да видим какво ще стане сега, хора, стиските палци, защото с Джеси не съм от най-точните стрелци. Даже мога да кажа, че съм от най-неточните стрелци. Целим се в четвъртото място. Оп! Оп! Тук е ковнах тая. Къде стреляш там в къра, бе? Къде там? Оп! Ей, там е дял на втори път. Оп! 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 Ей! Оп! Кой първи ще зареди? Как теба да заредиш първа? Пени ли по-бързо зарежда или Джеси? Е, не е истина просто. Девето място. Минус 6 купи. Страхотно начало на днешния епизод. Приятели. Малко нерви. Пускам още една, защото се изнерви. Сега. Не може още в началото. Винаги така се случва. Разбирате ли? Ако цъкнам игра без извън камерата, направо ги разцепвам, хора. Обаче пусна ли да се записва камерата, пукат ме от бой. Направо се сипват. И да, сега естествено, забелязвате, че няма нито една кутия в близост. Щопа да има, нали? Тук то е... Ай, къде бе? Не. Отказвам се. Това не е. Джеси просто не е моя бролер. Сега, че не играя правилно с нея, съвсем друга тема, но Джеси не е моят брол. Махаме. Отиваме пак на спина, съжалявам. Аз се юркам в това, пък Джеси е за по-пичовете, където обичат да са улегнали, да се целят. Аз обичам да влизам в боя. Връщаме камерата тук и пускаме... Eliminate? Не, резюм. Даваме още един. Само да не се падне пак Джеси. Молете се за мен. Колет. Колет. Колет става. Колет става. Връщаме. Така. Отиваме да търсим тая нашата колет. Ето е тя отдолу даже. Колко купя? 279. Ами малко съм я играл, да ви кажа честно. Явно не е моят тип. Тя е като Джеси. Тя е много подобна на Джеси. Шарпшутър. Слаба ми идва. Слабичка. Лека ръкия е. Така. Тук си...
Оп. Един Леон иска да умре. Мика, що ми искаш? Няма проблем, бе. Оп. Тук наших един. Оп, още един път го наших. Сега ще го наши и трети път. Оп, трети път. Отказвам се. Чайте, че си прекъснах запис. Не си прекъснах запис. Хора, къв е тоя късмет, бе? Честно ви го казваме. Сега, ако спра камерата и цъкам, е така ще ги пръсна. Обаче не, защото записах Слави и дай сега да му сипем тъп късмет и да пада яко, нали? Да го чупат. Така, още една колет. Всякоя колет ще победи. Ааа, тука. Тука изсипах на тая. Тука. Ай сега да хилнем. Аз изобщо... Оп. Още един път. Не стана. Ай. Тука тоя лул сега ще ме изнерви ли? Ако ще ме изнервиш, ми кажи от сега да знам. Решил си да ме нервиш ли? Кво си решил сега ти? Кво като стреля с лудоледи? Ареала да е. Бати пъзлито. Къде ще и сега? Къде питам? Не, честно отговорим. Къде ще и сега? Мислиш ли, че ще ми избягаш ли? Нали си мислиш, че ще ми избягаш? Трябваше да го дялна с... Оп. Е, сега ще хилне това. Оп, пак го... Цъфнах. И сега друг ще ми го убие, естествено. Слави, наточи го, ти пък аз си го взема кила. Той ще си плати за това нещо. Отивам да... Колко кръв има това куче, бе? Ей, на куче ма направи това. Кой? Пети. Ста. Няма се оплакваме, ста. Така, връщам се тук, за да правим още един спин. И да видим. Не, Карл, не, Джаки. О. Сега с Джаки ще ги пръсна. Гледате ли сега какво става? Чакай, къде ми е книжката, ето. Штрак, Джаки. Дека си типа сега, че с теб не съм играл от супер отдавна. Тъй. Готови ли сте? Готови ли сте сега да ги разшия вече? Джаки поне е auto-aim. Там, където и да удариш, става работата. Така, един Леон горе кандидатства за умиране. Сега да хол се бутам в центъра или... Айде, ще играем предпазливо. Както играят повечето играчи. Отивам си взема кутията горе. Иначе бих се набутал в центъра. И да, биха ме убили сигурно. Но... Целта ни е да победим, не да ни трепат постоянно. Тук има още една кутия, която ще си свия. Така. Оп. Дето е, бе. Виж тази сега колко... Как иска да умре. Ява, де. Айде. Тук съм, чакам те. Тук съм и те чакам. Виж сега колко е нахална сега. Какво се занимава с мен тъс? Бягаш ли? Оп. Ай, защото си толкова отворена. Ай, нали си много отворена сега. Чай да хилна и тогава влизам в център. Само да няма някакъв бул. Тук да направим две стинки. Така. Робота тръгна да гони розата. Аз ще тръгна да убивам розата. Така, тук ще има ли друг, който... Че пръста ми пречи. Не мога да видя. Оп, айде още един път. Айде, аз ви казвам, че Джаки е мой тип. Лесен, бро. Пуснеш си го. О! Откъде ма стрел на тая, бе? О, боже. Ма тя кандидатства и тя за умране. Ма... Що не казват в началото още? Оп. Так, пускаме бързинката. Ах, тук ме забави тая. Много тъпо ще умра. Таква кандидатура удари за умиране, обаче второто място бива. Тук сме добре, така разнообразие от бролери трябва да има в игрите. Нали така? Сега, време за спин. Отиваме на дисплей. Резюм.
Стискайте палци за някои по-нови, защото те са вече стари бролери. Разсъкваме се с нещо бейранче. Тик. Получавам тикове, като вида тик. Окей. Тик-тик. Къде си я кърлиш? Къде е готова? Да не ми да е с много купи. Его е. Това тик. Играете ли го вие тик? Аз лично много го избягвам. Само като има някакъв примерно квест с него. Тук с две става ли? Става. Идеално. Така, тактиката ми за днешният тик. Проверяваме дали няма някой. Ето готова сега. Ще го нацъфвам. Ах, той ме подгони. Как го мраза този тик, наистина, честно ви го казвам. Пускаме още една бърза, защото много бързо ни елиминираха тука. Аз не мога да си мина квеста от 40 игри, бе, хора. Какъв е този проблем? И ето виж, погва ви един екземпляр като този Едгар. А, не, чакайте, това афака ли? Знаеш как ги обичам такива? Това са ми любимите. Ай, умри, бе! Умри да не вземе да тръгна сега да видиш какъв майтап ще е. Да ме пречука тука накрая точно. Така, вече тика е по-сериозен е. Тука някой крише ли се, бе? Някой ми се видя, че се крие тука. Или е тука някой се скрия. Опа. Опа. Опа, опа. Биби. Аз ще ги турмоза отдалеч. Това е тактиката на тик. Як, турмоз, тип кърляш. И ще им дигам температурата. Това е. Сега искам да си взема тези неща. Затова тук ще пуснем така. Ай, иде то топ! Бегай! Бегай! Оцеляване на предела, хора. Сега той ме подгони. Иска да отмъщава. Сега ще си направя още една глава готова. Ето я. И аз ще го подгона. Оп! Де бе? Де са напъва, бе? Нали знаеш, че няма да ти стане работата? Як турмоз? Гоненица, човече. Помните ли имаше едни епизоди гоненица? Оп, чакай, че тук има. Аз нещо май по средата се оказах пак. Стой далеч, биби. Чай да се скрием малко тук. Така, сега ще си взема тези двете. И този бот трябва да умре. А, така. Само, че сега... Ах, тоя Бейран. Къде ти дойде, бе? Оп. Сега, тактика, нов план. Те ги убивам. Те ги убивам. Айде, готово. Тактика, нов план, те ги убивам. Мама, как ще стане това, никой не ти казва. Супер, тук си изпълних мисията. Връщаме се към един нов спин. И... Чакай, Дарио, Роза. Роза! Не е зле. Розата е мой тип играч, хора. Тук поне си изпълних и квест. Сега да намериме тая бутлива Роза. Ето я. О, чакай, чакай, имам нов. Охо-хо. Охо-хо. Роза пънчес гейн during her супер, супер. Е, това е за мен работата. Айде, Розки. Айде да ги правим тук. Да ги слагаме да си лягат. Какво ще кажеш? Така, горе има. И тук има. Окей. Сигурно и долу има една кутия. Така. Да, ето, познах. Аз съм пророк. Сега ще видите каква ми е тактиката. Отивам до центъра, нагласим се някъде и пускам новия гаджет. Ей, тази сега ще ме дразни. Тук ще ме дразни. Аз ще иззема туи. А, те се сбият. Супер. Двама се бият. Третия печели.
Оп, тук кост. Ей, то го уби. Те, кого е? Аз съм крадец. Така, хайде да хилнем малко. И да се придвижим напред. Горе също има някакъв бой. 4 останахме. Накосам, добре. Искам да си активирам новото ability. Охо! Видяхте. Видяхте и ще умреш тук, умнико. Така. Така, какво бе? Ти ма чакаш ли бе? Душичка златна. Миху, айде, що много чакаш. Давай да въпочвам. Ей, точно си активирам абилитито и хора и умрях. Не се смей, бе, кай те емотиконки, като ми ги пуснете, когато ме убие някой, направо идвам да влезна в играта вътре и да го душа през телефона. Окей, какво ще кажете сега за една последна битка? С тази си изпълнихме мисията, отиваме пак на дисплей да върткаме. Резюмче. Айде. Бум! И... Айде, Едгар! Гледай сега победата. Връщаме тук на камерата. Штрак. Е, сега победа ви гарантирам, ама одма. Просто с Едгар съм най-добрия. Най-добрия играч в света. Къде го е? Не съм играл с него давно явно. Бе, аз ли съм сляп? Да не питай най... Ето го бе. Това зализания. Така. Стягате ли се? Списваме ли всичко? Списваме. Айде. Айде сега нашия мат. Шш. Правим ги. Победа. Аха, ама ако искаш ме пусни на някоя съвсем друга карта да се предвижда 3 часа до някоя кутия. Каква е тая игра, бе, хора? Така, той си пусна абилитито и аз ще го активирам, защото явно ще иска да ми скача. О, тук стана нещо пренаселено. Новото абилити! Новото абилити! Ох, оцелях. На някакъв мега косъм. Де ми пускай емотикони, полудяваме. Охо! А какво бе следваш, бе? Какво ма следваш ти, бе? Какво искаш, бе, папагал? Ега ти папагала! Следващата ми жертва. Охо! Даже не се наложи да го бия. Какъв е тоя сега, Карл? Тоя дали да го пречукам, а? Какво ще кажеш? Дай да дойде малко по-близо. Опа! Здравей! Ей, къде ме метна? Дай ще хубаво го убия. Не, Карл, спокоен. Дигнах кръвно, честно ви казвам. Дигнах кръвно, тая игра ще щупа. Пето място. Правим още една игра, защото ви обещах победа. Просто виждате как се настроиха всички срещу мен. Оправдавам се. Иначе мога да ги бия. Къде са кутиите? Хайде. Кво си ти, бе? Би. Ама как ще убия? Много сладко ще ми стане като убих. Тая е с това абилити, където имаш ти, ти остава на едно. Много сладко ме уби. Направо ще... Дишай дълбоко, сега всичко е наред. Това е само игра. Това е само игра, няма нужда да чупиш телефона. Не е ефтин. Така, това сега. Това сега, кой от всичките да убия първи? Да си изкарам яда. Така. Добре, някой от всички трябва да умре, защото иначе... Няма как да си изкарам яда. Тук има един Леон, който не е много добре за близка среща. Там кой се криеше? Тук криеше ли се някой яда има? Не, тук? Не. Някой тук... Ето готово. Ох, то е нещо много бъфнат Санди, бе. Ако го примама, един-два изстрела и после му скоча, ще го взема. Така, айде сега, стреляй, а така един път, втори път,
Енде, бягай, де! Е, той си презареди вече, пича. Така. Обърна посоката. А, така. Добре, той е Едгар, пето ниво, пети пауъръп. По-хубаво да не се закачам с него сега още. Трябва да убия някой друг. С какво му преследва сега това, бе? А, разкарай се, бе! Разкарай се от тук, бе! Еми, освен, ще му играя и аз. Чакай да се сбият те, а. Ей! Прецених грешно. Оле, десето! Тук ще се крия, какво да направя. Искам да спечеля. Не да ме пречукат. Крия се и това е. Оп, оп, оп! Ей, как избяга то! Чай, че тук се набих много лошо. А, сега робота ще оправи работата. Аз се крия. Е, отиде. Те са много назобени, бе. Те бяха направо 5-то, 12-то. Чаем кой ще бие. Не, това ще умре сега от роботата, панар. Добре. Така, скъпи приятели, това беше всичко за днес. Надявам се епизодът на Brawl Stars да ви е харесал. Ако е така, так, по един мощен палец нагоре. И не забравяйте да се абонирате за канала за още гейминг. Включвам разни интересни игри, така че се надявам да ви харесат. Ако не сте гледали предния епизод, може да го направите в канала. И също така, какво да ви пожелава още? Освен една хубава, приятна неделя, да се усмихвате повече, да се обичате и насладете се на времето, ако е хубаво. Ако не, цъкнете една игричка в подкрепа. Айде, чао от мен!